До днес никой не го е забелязал. А сега ти му помаха и вече всичко е различно. Добре, изобщо не ме чака. Той не те чака. А защо тогава? Твоето помахване му припомня от какво се е отказал. От какво толкова се е отказал? Всичко различно от идиличния семейен живот. С деца, кучета, кокошки. Ти си луд. Не вярвам в любов сред трудовски отдела, анцузи и кюфтета. А в каква любов вярваш?